Отборът на Ботев загуби първата си контролна среща от лятната си подготовка, след като отстъпи в разлог на носителя на купата на Македония Пелистер с 0-1. За състава на канарчетата дебют направиха новите попълнения Пламен Димов, Йордан Минев и Тони Тасев. Тримата записаха своите първи минути през първото полувреме, когато пловдивчани категорично надиграха водени от Наджишен Сой македонски тим. Още в 6-та минута Балтанов излезе сам срещу вратаря след хитро отиграване на Тони Тасев, но ударът на халфа бе отразен от вратаря на Пелистер. На два пъти Тодор Неделев стреля от пряк свободен удар, но веднъж би над вратата, а при втория му опит вратарят спаси. Звездата на Ботев направи още един пропуск в 22-та минута, когато овладя страхотно топката, но ударът му беше отразен. През втората част играта на Ботев сериозно се разстрои. Излизането от игра на Балтанов, Неделев, Косоко и Меледже наруши ритъма на канарчетата и хитрият тим на Шенсой се възползва. В 80-та минута Матей Цветковски използва детинска грешка в защитата на Ботев и отбеляза за победата на Пелистер. Основно съм доволен от как стоеше отбора през първото по време. Вече второто направиха си доста смени. Влезнаха млади футболисти, темпото се наруши и просто матчът се доиграше. През следващите 10 дена изостряме нещата. Трябва да вкараме отбора в нужната форма, за да се представим добре в първия кръг. Тодор Неделев сигурно ли е, че ще остане в отбора? Не, не е сигурно. Предстоят преговори през следващата седмица с отбора на Майнц и тогава ще стане ясно. Неговото желание е да остане, но все пак той има клуб, който държи неговите права и всичко зависи от тяхното решение. Вие видите, контролен матч, самото име, щом се казва да е контролен матч, да се нещо контролира. Да, резултат е винаги на втори план на контролни матчове, на първи план. Сакахме да видим къде сме стигнали с издържливостта, с тактика. И ми беше доста, един доста сериозен противник, особено за нас, за македонски представители.